Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Искам да ви покажа след 2 или 3 години, когато стови лавандуловото масло в подцинковани варели, какво излиза. Излиза тотал щета, ръжда, вода. Ето евентуално сега просто през марля се опитвам да махна ръждата, виждате сами, и така изглежда в повечето случаи. Затова внимавайте, когато слагате лавандулово масло в варели, проверявайте ги и наблюдавайте ги по времето на престоя на лавандуловото масло, защото лавандуловото масло има си такава функция, свойство, тя разяжда вътре емалата на самият варел или така нареченото лепило.